Намирам се в храма Свети Димитър Солунски в град Искър. Той чества своят 182 Великден. Има интересна история, която започва през 1837 година, годината, в която е роден апостолът на свободата. Основите му се намират под земята, а самите размери на храма са 16 метра дължина и 6 метра ширина. Има таен изход, през който Левски неведнъж е бягал. През 1847 стените му са изографисани от изкусния творец Димитър Доспевски. Този храм е един от най-старите на Балканския полуостров и е символ на християнските празници в Северна България. На Велика събота, минути преди 12, десетки хора се събират, за да присъстват на Великденската литургия и за да вземат частица от Витлеемски огън в домовете си. Сега, нека дадем думата на жител на град Искър, за да разберем как тук посрещат Великденските празници и какво мислят за храма Свети Димитър Солунски. Здравейте! Искам да ви попитам, как посрещате Великденските празници във вашето семейство? Здраве, момчето ми, по стара традиция, на този ден семейство, на тази страстна седмица, семейство с козунаци, бъди с яйца, пекат се агнета и се радваме на дните заедно. А всяка година ли посещавате храма Свети Димитър Солунски? Да, всяка година. Той е светлинка в мрака ми. Според вас, храма символ ли е на както славянските, така и на великденските празници в цяла България? Да, той носи духа на българщината и на успеха ми. Добре, благодаря ви. За Еспресо Нюс, работиница за репортери, предаде Антон Тодоров.